Зима е. Мъглите са обхванали голяма част от страната, но снега все още липсва. Там, сгушено в Дунавската равнина на северозападна България, се крие врачанското село Търнава и един от неговите най-възрастни жители – Петра Марковска, известна в селото като баба Пеца. Тя живее сама, защото децата и внуците й са в чужбина. Възрастната жена не познава какво е лекарство и никога не й се е налагало да използва подобно. Ако настине, се лекува с рецепти и билки, познати от нейните деди. Как баба Пеца успява да преживява всеки следващ ден, как ще посрещне Коледа и каква ще е нейната трапеза. Оставам микрофона в нейните ръце, за да ви разкаже сама. Ще започнем с това: сама ли копае двора, плеви цветята и като цяло тя ли поддържа къщата в приличен вид или на помощ се притичат нейните съседи? Да, сама съм работа в двора, копам сама го обработвам. Съм на 91 година. Как ще празнуваш Коледа тази година? Като всяка година и тази година ще ги прекарам добре. Купи ли вече подаръци? Ще купа подаръци. А каква пенсия взимаш? Стига ли ти за да преживяваш добре, да прекараш Коледа и Нова година? Пенсията ми стига недостатъчно. 265 лева взимам. И си ме е доволна и си се радвам с нея. И купувам си и дърва и всичко си взимам от пенсията. И чумур, и дърва, и всичко от пенсията си взимам. А ще те посетят ли децата, внуците сега за празниците? Нема да ме посетят. Много далече. Извън България? В Германия са. И далече ще дойдат чая на 15 февруари. Децата и сина ще дойдат на 15 февруари. А какво ще има на твоята коледна трапеза? Знам, че ти винаги подготвяш много вкусни сладкиши. На Коледа ще има пълнени чушки с боб, супа, жито, зеле, всичко, което ще бъде на Коледа. А това ли е имало на твоята трапеза и преди 20 години, да кажем? Преди 20 години е било след по-друго. Е бил по-тежък живот, а сега е по-добър живот. Какво му е било тежкото тогава? По-немаше тия работи. Сега има всичко, има и сладкиша, има и всичко, има и по магазините. А преди нямаше толкова. А ти на 91 години спомняш ли си как си прекарвала Коледа, да кажем, когато си била ученичка? Когато съм била ученичка, Коледа беше много тежка. Нямаше светлина, нямаше празници, нямаше нищо. Всичко беше покрито и скрито. Нямаше никакво сама. Нямаше тия веселби като сега, Коледа. А какво сте правили в нощта на бъдни вечер? Вкъщи сме си седели при старите и така сме си прекарвали Коледите. На топло поне е имало сняг навън. Къде имало навън, ма слаба работа било. Защото 40-та година милицията ходиш из улиците и преглеждаш и не даваше хората да се движат из улицата. Никой не се движил из улицата. Всичко се прибира вкъщи и сели в къщи и не мърдат. Ама ние Коледа тогава сме ги правили не на 24-ти, а на 6 и 7 януари беше Коледа. Тогава, през мое време, когато съм била момиче. Всъщност Коледа или Рождество Христово става официален празник в България от 28 март 1990 година, когато за такъв го обявява 9-то Народно събрание. Промяна в датата на тези светли празници настъпва, когато календарната реформа става факт със специалното послание до клира и всички чеда на Българската православна църква номер 5953 от 18 юни 1968 година. Тогава колем пресето, место пържим, ядем и правим Коледа. А сега? Сега няма Коледа, че няма кой да го гледа. Какво се промени в коледните и новогодишните празници през твоя живот, през целият ти живот?
Сега по-се празва, по-се готви, по-има всичко. Тогава нямаше нищо на уния години. А разкажи ни за твоите ястия на трапезата, по какъв начин ги приготвяш? Имаш ли някаква твоя тайна в рецептата? По-старишки. По-старишки си ги готва по моя рецепти. А ще кажеш ли за нашите слушатели какви са твоите рецепти, за да ги знаят и те? Сушките са пълнат с боб. Боба се вари, запържат и се пълнат. И зелето също се готви с месо. И така, жито се вари, круши се слагат, всичко, което по-малко от всичко за Коледа. Много ти благодаря, весело изкарване ти пожелавам на Коледа. Благодаря на тебе, че си дошъл и си ме посетил. Благодаря ти. Целият материал може да чуете отново и да изгледате с видео на нашия сайт darikradio.bg.